Давай, баги снова. Пойди, Алекс. Давай, туши. Давай, Зея. Играй, туши. Ай, три сиськи. Право, туши, Борисе. Ай, Пепи. Право, Пепи. Баги бързо в линията, баги бързо в линията. Дай да се наредиме. Играй, първа, първа. Давай, ляво колено, ляво колено. Бързо! Да ти наре, дай! Взе баги! Давай стоял и завършвай! Отзад влез! Махай! Бързо! Махайте ме! Коше, помагай! Помагай, Коше! 3 метра за сало. Кога играеш? Тига се въртя, ей! Тига се въртял! Подавай! Саде, Алекс, да помогнаме!
Тоши, смело давай надиграй се. Айде, Тошко. Ще му помогне, няма подкрепа. Двама на един е там. Трябва да отидеме да му помогнем. Пепи, айде, Пепи, ставаме. Ставай, ставай. Идеално. Оре, вратарчето е. Айде, отивай там, Алекс. Саша, искам да ми обясниш кое е това. Кой искаш да направиш? А? Колко време има? Ми... Не виждам сега. 5-6-7 минути. А, повече. Саша, отивай към тъ човек. Гледай къде стоиш. Ай, пак пощаха да я щипим. Терзиев, искам да играеш не повече от 3 докосване. Така, браво. Прекъсване. Надо писа, няма проблем. Може назад, може назад. Тони, Саша игра човек. Саша. Ходите ли да гледате на 27 мача? Ами... Малко работа има ми. По-скоро не. Алекс Петров, трябваше до 10 номер отделението. До съдята. Ако искаш... Обратно! Искаме Тони. Тони иска към него. Саша! Е, Терзиев! Е, Терзиев! Голем, че! Браво! Завършвай! Браво, бе! Е, Терзиев! Ей! Смяна! Ей! Дай топката! Тони и Алекс! Двамата! А, лига бе, Толя! Тело!
Така, умени в защитата от дясно на нашия партнер. Момент, тъпчеш на място само. Лъж, лъжи напред или встрани. Десет пъти я достъпа. Зад гърба имаш човек. Отваря Ники Гунгулов. Давай, Ники. Там си. Саша, искай топка. Далеч си от позицията, в която трябва да си. Виж как е човек, с тези си. Ники, дай му дълбочина, бе! Потрепах ти децата. Голямо дъвчене! Няма! Няма! Слуше! Ела, слуше! Ангел, колко време остава? Иди в средата! 4 минути. Сериозно, ей! Газ! Топката гледа! Айде, двама на ви сте! Браво! Алекс, Алекс, дай Терзо, дай Терзо. Браво, сам си решавай. Решавай, браво. Тело, дошло е. Идва Коко. За сигурно играхте много добре. Много, много да те шкар. Айде да запазим, Алекс. Нищо, нищо, я гинай. Я гинай. Играй. Кой да е капитан? Смяна. Стоян. Излез от там, от там, от там, от там! А иска! Няма подсигурай. Кой не подсигурай, Ники? Кой падна там? Не, Гунгъл. Тръгвай напред, напред! Ай, давай, иска, иди с Юри. Тело, играме напред! Алекс, дай линия напред, дай да дам ми дълбочина! Смел, Ангеле! Да, да, Ангеле, смел! Ей, браво, но там това глава бия. То железно е. Го надскочи. На тази страна не е ли поя? Да, Алекс, бе! Да, бе, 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 Ники, не знам. Айде, Алекс! Не ме гледаме! Не реагираме! Тренера вика, че това ми е главата. Да, да, да. Тони, гърбът ми, Тони! Мои, Юри! Ама аз е дялка, към се е чувствам. Саша, далеч си, бе! Саша, айде, му отлично! Да бъде, Юри, влезе, помогнеш! Пет минути. Добре. Коко! Отиди от там, братко! Не, не, стига, че е жена. Искай, бе! Браво! Тони, бе! Сега не те е бързе! Алекс, гърба ти! Алекс, не е страни, гърба! Хуй, бе! Чака малко или остави ма на мир. Влизай! Сега! Нищо, дай ли ги! Айде, Юри, къде сме? Браво, Тео! Айде, добре, бори се! Браво, Тео! Сам си една ще ги разпел! Върти се в гол! Трябва напред, Алек! Тони, гърба, Тони! Тони, гърба ти, Тони! Айде, подавай! Тони! Браво, Ваня, дясно, дясно, дясно! Слизай, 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 слизай! Браво, взимаш му! Бързо! Дело, събери, закъсняваме! Саша, Алек, че!
Сада. Але, гледай ето линия. Добре. Той се гледа него, гледа линията. Нищо мисли за линията. Алекс, тъпро. Сам. Нищо ангел става, нищо пас. Зрибал, зрибал. Сега вече пас. А, не. Това са глупости от търкалета. Трима на двама. Това е тъпотия. Юри, минаваш до това. Дрибъл. Да, Ники, дай да починаме, Ники!